Знаете ли, кое е най-стресиращото нещо по време на почивка в чужбина? Не, това не е закъснелият полет. Това, за съжаление, е здравословен проблем, където един преглед в чужбина може да ви струва по цялата ви почивка. Здравейте, аз съм Димитър Сотиров, вашият застрахователен брокер. В това видео ще ви разкажа защо застраховката помощ при пътуване в чужбина е най-важният ви документ в багажа ви. Представете си, вие сте на почивка на Малдивите или на ски на Алпите и изведнъж детето ви вдига висока температура или вие изкочвате гледен. Сметката от частната клиника може да достигне стотици евро. Кой плаща? Вие, освен ако нямате правилната застраховка. Тази полица е вашата денонощна гореща линия и спешна каса в джоба ви. Тя не е само медицински разходи. Тя покрива разходи за спешно дентално лечение, разходи за планинско спасяване, разходи за завръщане в България, смърт от злополука и трайна неработоспособност. Също така правни разноски, загуба на багаж и още много други неща, които може да добавите. Застрахователната сума може да започва от 2000 евро и да достигне 100 000 евро. А цената при сключването започва от 27 цента на ден на човек. Истината е проста. Инцидентите не избират време и място, но вие избирате как да ги посрещнете. Тръгвайте на път без вашето спокойствие. Свържете се с мен още днес, за да ви подготвя оферта за вашата дестинация и нужди.